Чисто, чисто! Спокойно! Хвърляй! Хвърляй! Контра, хвърляй! Дай ръка, дай Пепи, дай игра Пепи! Че прикарай тази топка, бе. Тоше! Надясно, бе! Едно напред! Браво! Пепи, говори Пепи! Браво! Айде, ще стане момчето! Дай, Петя, бутай, бутай, бутай! Браво, браво! Малко вярвайте, бе! Малко вярвайте, бе! Браво, Пеци! Браво, Влади! Браво, Тигри! Още 2-3 минути. Главите, бабите, кажем, главите! Айде, нареди! Айде!